И още теми от нашата страна. Заради зачестилите инциденти с тротинетки, община Кюстендил въвежда строги мерки за използването им. Децата вече нямат право да ги карат на обществени места, а всички останали ще трябва да спазват редица нови правила, за да се избегнат глоби. Бързо каране на опасни места и повече от един човек на електрическата тротинетка. Това са само част от нарушенията. Без каски, чисто пъти по двама и повече, колкото е възможно. В тъмните часове без светлоотразителни елементи. Най-малко са и случаите, когато деца под 10 годишна възраст, родителите им дават подобни превози средства. В редовния случай е, че ръцете, нали, кормилото му е над главата и то държи ръцете така. Не могат. На последното си заседание Общинският съвет в Кюстендил прие наредба, с която забрани на децата под 14 години да карат електрически тротинетки, а на младежите до 18 години позволи да се движат само по велоалеите. Да се регламентира, да си има правила, както права, така и задължения на всички участници. Дори и високите цени на горивата не оправдават два мъжа да се возят на електрическа тротинетка в рамките на шегата. Да. Но нямат право да се возят по двама човека. Нямат право да бъдат без светлоотразителни елементи по дрехите. Задължително е да има индивидуалното електрическо превозно средство светлина отпреде, т.е. фар, и да има така нареченото стопче с червена светлина отзад. Да има работещ звънец и работеща спирачка. Глобите са превантивни и са под 100 лева за отделните нарушения, като основната цел е да се предотвратят по-сериозни инциденти. За спазване на наредбата ще следят служителите на Общинското звено по охрана.